Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешното видео. От доста време не съм правил ревю на каквото и да било, но ето че днес се намери нещо, на което да направя ревю, и това ще бъде този Alcatel C8. Телефонът е при мен благодарение на GearBest, линк към него ще има долу в описанието. Аз имах доста голям избор, но избрах този благодарение на неговите характеристики, понеже за цената според мен тотално си заслужава. Нека видим сега и какво се крие вътре в кутията. След като я отворим, виждаме самият телефон, който е в някакъв плик. Освен това, телефонът идва направо с кълъф и протектор за екрана, което е доста яко. Освен това, размерът му е наистина впечатляващ, може да видите моят iPhone 7 и него. Той е малко по-малък, което значи, че ще бъде по-удобен за игри. След това, долната част на кутията можем да намерим и този адаптер за контакт и естествено USB кабелът, който може да се използва за зареждане и свързване към компютър. Най-долу кутията може да намерите и гаранционната карта. След като извадихме телефончето и го включихме, е време да си поговорим и за неговите характеристики. Преди да ви ги кажа обаче, искам да ви кажа и неговата цена и сами да прецените дали си заслужава. Това нещо струва $75, което ще рече около 130 лева. Започваме първо с екранът. Както видяхте, той е по-голям от iPhone-ът. Екранът му е с размер 5,5 инча, но за жалост не е Full HD, а е само 720p. Процесорът му, който е доста важен за игрите, е 4-ядрен с честота от 1,3 ГГц. Ето че стигнахме и до последните компоненти, които са изключително важни да знаете. Започваме с батерията, тя е с капацитет от 3000 мАч. Освен това телефонът разполага с 2 слота за SIM карти и 1 слот за карта с памет. Задната му камера е 8 мегапикселова, а пък предната е 2. И хора, това е всичко за този телефон. Мисля, че характеристиките му са доста добри за тази цена. Освен това запазих едно нещо, което исках да ви кажа накрая като изненада. Той разполага с fingerprint система, което значи, че може да разпознава вашия пръстов отпечатък и по този начин да си го отключвате. Това е доста готина екстра, вместо така всеки път да дърпате нагоре или някакви прости, просто слагате пръста и той ви се отключва. Това ще бъде всичко от този клип, надявам се телефончето да ви е харесало, ако ви е заинтригувало, може да влезете и да разгледате по-подробно за него долу в описанието. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го рече гляхте, бай-бай!